Вчера ви показахме за едно ново начинание, за един нов вестник, който излиза от днес, от 1 марта на пазара. Една от карикатурите обаче ще ви покажа на вестник сега последната страница. Любими Христо Комарницки и Чавдар Никол, които вече са в студиото. Но тази посветена на дебата, който няма да се състои обаче днес. Добре декорни, ела без екип, каза Бойко Борисов, който виждаме пред телевизионните камери, стъпил върху топката и по екип, разбира се. Но тя без какъв екип ще дойде, може да си прецените самите вие. Чавдар Николов и Христо Комарницки в студиото на тази сутрин подготвили сме и една наша, така да се каже, бяла дъска, на която Чавдар Николов може да ни нарисува нещо, ако прецени. Христо Комарницки разбрах, че също ще направи своята карикатура, но върху Мартиница. Здравейте! Добро утро! Честита баба Марта първо. Нов вестник. Кога излиза? Днес, казахме. Защо? И как ще се казва? Благодарим ви за този въпрос. Много е интересен. Прас прес. Аз съм го казал рано, но исках вие да го кажете и да кажете защо сте решили по този начин да се казва вестник. Христо, хрумването е на Христо. Да го свържим с един термин, който се използва за определени вестници, но ние решихме, че прас прес ще бъде една ударна преса. Тоест, така, връщаме се един вид на полето на решителната карикатура и журналистика. Решителната карикатура и журналистика, видях част от карикатурите, ще ги видят и нашите зрители. Кого ще удря тази преса? Върху кого ще бъде тази ударна преса насочена? Аз искам да допълня, че ние с този вестник влизаме в една непозната територия, в една джунгла, в която вилнеят медиите бухалки. И това име прас прес би трябвало малко да ги респектира. Така. Кого ще удря? Ами ще удря всички дебели глави, които заслужават. А те като че ли са много май в днешно време дебелите глави или тези, които не искат да проумеят дори нещо? Тези, които се занимават и с политика включително, като говорим за дебели глави? Ще забелязваме всяка глупост, всеки популизъм, независимо дали идва от синята част, червената част, кафявата част, няма значение. Свободата на словото като водещо в това ново издание, като нещо, което трябва да върне смисъла си, казвате вие самите. Защо според вас е загубен този смисъл за свободата на словото? И стои 13-то място, поред причини. Първо, може би икономически, защото много от вестници са притежание на един човек, на едно семейство. После някакви личностни характеристики, може би на бившия ни премиер, който създаде една такава установка, в която медиите да не се чувстват много свободни или да се чувстват свободни само в неговата периферия. Да разгледаме конкретни карикатури, но тъй като пък доста често виждаме, че и днес Бойко Борисов е герой отново в карикатурата, макар и в друг вестник. Основен вдъхновител ли е той? Продължава ли да се сърди за начина, по който го рисувате вие? Защото той обикновено винаги каза, че го рисуват малко по-едър, отколкото е всъщност. Аз не мога да знам той всъщност какво мисли по този въпрос. Казвал го е доста пъти заради това. Но в край на краищата ние вършим това, за което сме призвани. Ние се явяваме като едно огледало и това, че отражението в това огледало не се харесва някому, мисля, че е ясно. Колко изкривено е това огледало? До къде може да се стигне в сатирата? Има ли там граница, когато говорим и за свобода на словото, и за лично усещане? Същността на карикатурата е преувеличението. Ние винаги преувеличаваме. Тоест, забелязвайки някакъв проблем, който в началото не изглежда много голям, ние го преувеличаваме, така че всички го забележат. А иначе, специално бившия ни премиер, той винаги така много ловко измества разговора от същината към някакви по-периферни неща, като дали е дебел или не е дебел, има ли коса, няма ли коса, бръснат ли е, не е ли бръснат. Една любима карикатура, вчера много се забавляхме с колегите на нея. Ла Ла Ленд, Тра Ла Ла Ленд, благодаря на Бойко,
на Цецо, на Делян, на ВСС и на още 7 милиона българи. Разпознаваме, разбира се, Сотир Цацаров тук. Другите карикатури ще ги видим. Коя избрахте обаче за първа страница на Прас Прес? Ами, избрахме пак новото съотношение между БСП и ГЕРБ. Може ли да покажа? Всички, разбира се. И на голямата стена виждат нашите зрители, но да. Това е всъщност карикатурата. Разбираме се по мъжки този път, ти си отгоре. Между другото, може ли да рисуваме нещата, които сте ни подготвили, да ги приложим в действие тази сутрин? Избрали сте какво ще ни нарисуваме? Ми добре, пак те двамата са герои. Тук напоследък всички като че ли са единодушни, че само те могат да стигнат до финала и да се борят едни гърди, кой ще мине по-напред. Това е много предопределящо. Даже понякога се съмнявам, че някой друг е решил точно така да бъде. Колко бързо ти хрумва или ви хрумва идеята за една карикатура? Най-бързо родената, най-трудната може да... Много е относително. Всеки ден е различен и не се повтаря. Някой ден човек може да седи часове пред белия лист, преди да кацне идеята. Друг път става за секунди, като магия. Различно е, да. И кога, например, политиците или пък хазвате хората с дебелите глави, срещу които е насочена тази преса, се сърдят най-много? Оставали ли се с такова впечатление? Или са най-уязвени, или най-са се засегнали, или са разбрали посланието толкова директно, че наистина не им е станало приятно? Ние българите, че нямаме така изразено чувство за самоирония. И поради тази причина обичаме да се смеем на карикатурата на други, а не на нашата карикатура, която е наша карикатурата, малко не ни е приятно. Аз гледам между утре, защото се сменят. Вие ги виждате също, аз ги виждам и зад вас всичките карикатури, които в този момент. Защо казахте Бойко Корнелия заради новата политическа обстановка? Проследихте ли всичко, което се случи около този дебат, който трябваше да бъде днес, но така или иначе не се разбраха? Точно в какъв формат ще бъде? Лице в лице, очи в очи или нещо друго? Ами възникна едно такова подозрение, че те всъщност се разбрали да не се разберат, може би, за да се случи един неслучил се дебат. Да се поставят едни неизпълними условия, които зависят обаче така или иначе от тях. Медиите седнаха, разбраха се как ще се случат нещата, как ще излъчват заедно посланията, които искат да отправят към избирателите, но пък те самите казаха или двамата, или с екип. Е, той Ицо вече го е казал. Какво да го повтаряме? Може да идва Корнелия и без екип. Тази сутрин каква е карикатурата? Еми ето сега ще ви я направя тази карикатура набързо. Нали мога е така да застана? Да. Когато говорим за вестник и за карикатурите, които ще бъдат публикувани тук, нали обикновено си говорим, че хартията вече едва ли не е от живелица, че всичко приключва свързано с хартията. Защо решихте да е точно вестник, да не е някакъв пък форум, интернет, страница или нещо друго? Mm-hmm, да. Ами да, сякаш си купуваме фабрика на 9 септември, на 8 септември малко, но има много причини да се спрем точно на този формат. Първо, че ние сме прекалено привързани към хартията и към вестниците. Ние сме рожба на българската преса, така да се каже, от последните 20-25 години. И имаме един особен сантимент към печатните медии. Другото е, че искаме по някакъв начин да върнем доверието на читателите към тях. Точно към пресата. Към класическата автентична преса и да върнем този изгубен смисъл, който някъде по пътя изчезна. В който ако нещо е написано е истина и наистина е истина. Mm-hmm, не е просто именно, написано, точно така, да. Да. И да убедим, ако можем, читателя, че може да съществува и такъв вестник, който не се пише по поръчка, някакви лъжи. Ще ви обижда ли, ако ви, например, сравнят с Шарли Ебдо? Вие самите сравнявате ли се с Шарли Ебдо? Или с други подобни издания? Като че ли подобен вид преса в България
Сега знаем за Стършел, но няма толкова много традиция, или поне в демократичните години. Може би да, макар че в България винаги е имало силни сатирични издания и силни карикатуристи, да не кажа гениални карикатуристи, особено в по-далечното минало. Но тия сравнения с Шарли Ебдо са нещо, от което няма как да избягаме. Но ние не се стремим да им подражаваме. Това със сигурност мога да кажа. Има ли момент, в който сте се спирали сами да нарисувате нещо, сами да възпроизведете сюжет, който е възникнал в главите ви? Чударите ли ще кажеш или аз да кажа? Понякога самата идея не ми позволява да се откаже. Дори тя да противоречи на моите схващания за нещо, което трябва да стане или не трябва да стане. Когато идеята е много хубава, вдигаме ръце и ни носи течението, докъдето стигнем до там. Има ли момент, в който наистина си кажа, този път пък малко май пресолих манжата или прекалих, или в това наистина интересно ми е, няма граница? Да, има такива моменти, но при мен са по-интересни другите моменти, когато гледам стари работи и си казвам, тук можех да пресиля малко повече и трябваше да пресиля, обаче вече момента е отлетял. Задържал съм се. И отлетяло, но със сигурност е оставило посланието си. Кого ще работите във вестника? Казвате, че ще пишете и за култура. Тази тема, като че ли също малко, която винаги остава в страни от дневния ред. Аз не виждам какво пишам. Три телевизии са ме галили по главата. Галили, добре. Премиерски хумор. Да. Виждаме Бойко Борисов, Корнелия Нинова с... Черното не е достатъчно черно. Трите папи, които всъщност са го галили по главата, в случая се оказат и трите медии, които в конкретния случай искахме да покажем дебата между Бойко Борисов и Корнелия Нинова. В крайна сметка не е приключила идеята, да кажем и на зрителите. Ако те седнат и се разберат като мъже, може и да има такъв телевизионен... Ми да се разберат като мъже. Най-после. Виждаме го това като сюжет на първата страница. За култура ще пишете тук? С кого ще работите в изданието? Сътрудници са ни... много добри и популярни фигури в българската публицистика, като доктор Тони Филипов, Самуил Петканов, Емил Георгиев, Петър Бойчев, господин Балев, Здравко Попов, последна страница имаме. Първото издание излиза днес. Може вече да бъде намерено, предполагам, на вестникарските будки. Кога е второто? Разбрах, че планирате да е в напредналата фаза на кампанията. Не, просто решили сме да излиза през две седмици. През две седмици ще. През две седмици се пада точно на 15-ти. Що ме разгара, значи е разгара. Добре, когато си говорим за 113-то място, като място, което не е отредено на държава, за свободата на словото и така нататък, но вие все пак правите тези неща, означава ли, че сме свободни или пък, например, можем да направим нещо подобно, но няма кой да го види? И какво ми се случи на Пижо и на Пенда, между другото? Само искахме да разберем. Ами аз се опитах да ги префасонирам на Бойко и Корнелия. Не знам дали ще се получи. Искам да кажа, че това е все още само опит за някаква крачка от 113-то място. И то съвсем в началото. Да се отблъснем. Може ли да видим и Мартеницата? Това е един несъстоял се дебат. Заповядайте, поверява ви. Малко намърщен ми се вижда, Борисов. Защо така? На мен пък ми прави впечатление как Пенда се превърна малко в мъжествена така фигура. Еми като мъже трябва да се разберат, в крайна сметка. Много сериозно посмяван. Да. Си получи Пенда. Няма как, ще трябва да се търпят. Политиците вече влизат в НДК и в студиото на тази сутрин. Видяхме Найден Зеленогорски. Ще ви показваме всеки един, който влиза. Разбира се, какъв е коментара ви за тази кампания? С какво тя е по-различна на финала, наистина? Наскоро четох, някой каза, че
примерно Борисов се държи сякаш знае нещо, което ние не знаем. И това е наистина усещане в нас, че още от президентските избори нещо се случва, което ние не знаем и след това само той знае резултата. Московски и Румен Петков влизат заедно. Нещо, което знаят, нещо, което като че ли са предначертали да се случи и народа просто трябва да бъде въвлечен в тази история. Така ли стоят нещата? Ами, горе-долу е така. Аз не съм убеден, че и всички участници в всичко това знаят точно какво се случва. Може би само определени фигури знаят, да. Може би само двамата. Пижо и Пенда, да. Може би само те. Благодаря ви за карикатурата. Тя ще остане тук и по време на дебата, който предстои след 8 часа. Отново да кажем, прас прес, избори 2017. Виждаме карикатурата на първа страница. Христо Комарински, Чавдар Николов, специални гости на предаване. Се пожелавам ви успех на изданието. Аз лично много ви се радвам. Всяка сутрин пък показвам поне на Христо Комарински карикатурата, просто защото е част от едно друго издание. И наистина ви желая успех.